така е снимката на нощта. С много жени малко трудно се организира човек. Не знам, просто Славчо трябва да избира музиката. Той добре, че има стъкло между нас, иначе ще му е трудно. Сега към нашата прекрасна дамска компания се присъедини доктор Доби Петрова, която е консултант в рубриката Мечтаното бебе. Добре дошла, доктор Благодаря. Петрова. Доктор Петрова. Да. Какво? Да, доктор Петрова. Да, доктор Да. Петрова. Не, аз знам името. Мисълта ви е доктор Да Петрова. почваме ли да говорим Така ли за да... стрес? Не, още не. Доктор Петрова като на изпит, да започваме ли да говорим за стрес? Не, тъй като доктор Петрова също изяви желание. Значи Марти прави енергийни практики и лекува по този начин. Представи като психотерапевт. Това не са някакви магически, магиоснически заклинания, а те са си научно обосновани, нали така, Марти? Абсолютно. Доктор Петрова пък е гинеколог, лекар, доктор, който вярва в тези неща. В Да. енергийната медицина и психология. То си е заложено в източната медицина. Чудесно. Мгм. Добре, затова можем да направим практиката заедно. Сега Марти ще ни води. Марти ще обяснява, защото в радиото ще е нужно малко обяснение за радиото, а за подкаста ние ще си мълчим. Много хубава роля си избрах. Да си мълча и да си Така ли? тупкам. Да, Колко тук. удобно. Много удобно. Много удобно. Много. Също толкова удобно, между другото, аз се почувствах, когато доктор Петрова в паузата започнахме да си говорим за стресовата реакция, защото тя, ако някой път реши, просто мога да я каня да говори вместо мен на част от обученията, защото е абсолютно същото, което аз го обяснявам по същия начин. За стреса тя го обясни по същия начин, защото да. Намерихме се. Стресовата реакция е полезно нещо, защото тя ни помага да разберем кога сме в заплаха и ни помага да се мобилизираме, за да избягаме от лъва, който ни преследва. Ама като няма лъв, и една и съща емоционална реакция продължава да се връща отново и отново, тя алармира същата хормонална система, която в крайна сметка финишира с надбъбречните жлези, които блъскат. Там започва и отделя хормони. Тя започва в адреналина. амигдалата, която надушва заплахата. Надбъбрека, мускули, Сложна работа. А сега Сложна ще работа. чистим какво? Сега ще чистим това, ние го разказваме Старите това. неща от Чакай сега. миналата година, Старите да. неща сега. Ние трябва да разберат хората, що потупва. Така, Това е тая добре. работа, не е магична. Точно така. Защото тази стресова реакция, когато е по отношение на стотиците неща, които са ни затлачили през годината, емоционални блокажи, задръжки, психични конфликти, ние сме в една непрестанна стресова реакция, която не стихва. И тя е много опасна. Затова аз пиша, че се развеждаме с стреса, защото искаме да я секнем тази реакция. И истината е, че тази поредица от потупвания, която правим, всъщност по акупунктурни точки, тя секва стресовата реакция. Тя я стопира, тя я минимизира и това ни помага. Това е една от причините, всъщност много бързо ние да почувстваме облегчение по отношение на нещо, което ни тежи. Прекрасно, това именно Тъй. защо всички. Затова ще потупваме. А и слушателите, и Айде да го зрителите правим. всички. Добре. Хайде, Добре, сега Дишаме. дишаме. Аз ще покажа точките или само ще ги разкажа, които ще потупваме Мгм. и след това Добре. ще водя някакси и хората не ще могат да се водят. Добре, Да, потупваме хората се първо водят. на ръба на дланта Така. с няколко пръстчета. Хората, които ни виждат, ни виждат. Ето, Това е Славчо и той карате потупва. Славчо, Да, нашия сега самолет само се отдаде. показваме, нали, не правим Да, вълшебни добре. неща, за да знаем точките. Мгм. Тук на тази точка си казваме някакви фрази от сорта на, въпреки че преживях толкова много неща тая година, които ми тежат. Аз избирам да се приема и да продължа нататък. Точно така. Примерно, след това е на върха на главата една точка. Наистина на центъра на върха на главата може да изглежда странно, но това Където е... фонтанелата, Точно бившата така. фонтанела. Да, Как това много е красиво централен меридиан, който активираме. След това Как в началото на веждата. Не се Да. смейте, това си е много физиология, бе, хора. хубаво. Да. В началото на веждата, отстрани на окото, точно където е коста. От двете страни, бе. Може и от двете, да. Може само едната или двете. След това е под окото. Минаваме бързо по точките, за да ги разберат хората. Под нослето. След това е под долната устна на брадичката, в ямката на брадичката. След това е под ключичната кост. Не самата ключица, е малко под нея. Има една влъбнатинка от двете страни всъщност. Това е хубаво да знаеш анатомията. Нали? Сега една ключица трябва да знаят хората. Тъй, следващата точка е много лесна. Мисля, че за мъжете също е любима, защото показва къде е колана на сутиена отдолу под мишницата. Да, Под мишницата е една. Тук. Да, На една коланата, може една да е длан тук. под мишницата някъде. Ай, тук. Да, отстрани където е колана на сутиена. Окей. Знам, тук е маймунски жест. Малко, защото като сме с двете в ръце едновременно, като маймунки. Супер, много Летим. Окей. Добре. След това минаваме отстрани на нокътната плочка, на всеки пръст, отстрани на нокътя.
И можем просто да си го потупваме или да си го масажираме от двете страни, дори за да не се чудим от ляво или от дясно. И Японците имат такава техника за около пръстите. така ли? Да. Ами ето, тези източните хора не знаят. Така, Замаха на да, листа. И продължаваме. последно сме тук на полусточката, Аха. на от вътрешната Добре. страна на китката. И сега тези точки си го потупваме в тази последователност непрестанно. Ох, колко леко ми стана. Още На мен Даже вече не сериозно знам ли? какво прави. вече Стига ми да е още лекна. не сме почнали. Може, Марти, да продължиш предлагането, още по-легно, ще по-легно. Няма проблем. Сега дай да се съсредоточим и да помолим Така, хората. Хайде. Можем да се настроим на... Значи сега идеята е да освободим нещата, които са ни тежали до сега, в изминалата година и да се подготвим за новите, да ги Да, пуснем в точно себе така. си. Това е програмата. И за тази цел аз моля хората да затворят очи и да се фокусират в себе си. Просто да се фокусираме в себе си. Може да си потупваме на карате точката на ръба на дланта. И мислено да си направим преглед на цялата година. Просто колко много неща преживях. Аз говоря от първо лице. Колко много неща преживях тая година. И даже вижте какво ще ви хрумне. Трудна година, предизвикателна година, особена година. И вижте дори в тялото, като си мислите за тази година, в тялото някъде идва реакция. Като си мислите за изминалата година, какво е усещането ви за нея? Втора чакра, някой казва втора, трета, някъде. Може да усетите... Не, сериозно, може да усетите някаква тежест, някаква тягостност. Аз Евентуално. сърдечно толкова. Окей. И ето сега може да си кажем, докато си потупваме на същата точка на ръба на дланта, въпреки че преживях толкова много неща тази година. И ми беше, каква допълнете, тягостна, трудна, не е лека. може и прекрасно. А може и прекрасна да е била. Ама сигурно е имало и разни неща. Винаги. Винаги има. Окей. Ние тия неща искаме да изчистим. Въпреки това, аз приемам чувствата си. Преживях всичко това. И ми се иска да мога да продължа напред. Леко и свободно. Отново 3 пъти магическото число. Въпреки, че имах каква година? Предизвикателно, примерно. Може и Добра тежка. година. Добра година. Доктор Петрова. Какви чудни години. Винаги трябва да се гледа от Така е. Положително. Доктор Петрова, Ама тупайте. тупайте, доктор Петрова. Ние сега искаме да освободим негативите. Бе, има негативи. Добре, макар че имаше и негативи в моята прекрасна Да, година. имаш и негативи в прекрасната ми година. И сигурно съм позадържала тук там нещо. Най-вероятно, затова чистим. Не за това, да. Аз съм готова да изчистя И аз. тъжеста. Ох, нямам търпение за трети път. Давайте на върха на главата. И може да си кажем, ето сега спонтанно каквото ви хрумна наистина. Имах каква година. От негативната страна. Имаше и кофти моменти в тази година. Може да усетите как и вие да отдъхнете. В началото на веждата потупваме. Да, тези, които не виждат какво правим. Аз казвам, този че звук. сега потупваме. Да. Просто пускаме. Да, пускам. Преживях разни неща. Не всички от най-хубавите. И си позволявам да пусна тежестта, болката, обидата, трудностите, които ме натиснаха тук-таме. Отстрани на окото потупваме. Позволявам ли си? Познавам. Позволявам си. Питам ли? Да, позволявам си да освободя. И аз съм човек. Да. Изминалото обучение, това беше точно под фразата и аз съм човек. Да. И аз съм човек. И И на мен ми се съжалявам. случват неща. По-докато може да ви дойде прозявка и това е нормално. По-докато потупваме и си мислим за изминалата година. И дори може да обърнем пак внимание към тялото си. Обърнете внимание към тялото. Поглед навътре към тялото. Някъде, ако чувствате някаква тежест, блокаж, нещо тягостно, някакво напрежение, мисляйки за годината си, изминалата. Обърнете внимание на тялото какво казва и наблюдаваме този блокаж или там тежест, нещо, което имаме. Хайде поднос лето. Пускам всичко това, което ми тежи. Предизвикателна година. На брадичката. Научихме на доста неща. Ох, много. Някои от тях по не най-добрия начин, сигурно. Винаги са за урок. Но винаги са за урок. Ето това е положително мислене, да? Имаше и предизвикателства под ключицата. Обаче на колко неща ме научих. Даже може да си дадете сметка, ама моите предизвикателства на какво точно ме научиха. Хайде да си дадем малко време в тишина и всеки да си направи равносметка. Моите предизвикателства на какво ме научих?
Какви ли умения ми дадоха за справяне с живота, които може би нямаше да имам, ако не бях минал през тези предизвикателства. Научиха ме да съм по-борбена, или по-издръжлива, или по-толерантна. Че можем да се справим с всичко. Можем да се справим с всичко. Комбинативно. Да? Хайде под мишницата. Пускам всичко, което ми тежи. Така може. Дай така може. Да. Да. Пускам всичко, което ми тежи. Може дори да не сме си давали сметка колко неща са ни тежали, нали? Хайде, пръстчетата минаваме от палеца нататък към малкия пръст. Пускам и освобождавам. Тежестите, болките, разочарованията, трудните и тежки моменти вечер. А може и самота, Страховете, да. страховете, Да. Ограничения, блокажи. тревогите. Всички моменти, в които се чудех дали ще се справя, дали Да се ще пуснат мога. липсата на любов към себе си. Това е толкова... Това направо си е за цяло руно Да, потупване, нали? да. За липсата на любов към себе си. И това важи за много жени предимно. Да, Дори и да, за мъже, но да. за жените. И жените. Борбените жени, да се справят с всичко. Успешните. Успешните жени, силните жени, които поставят всичко друго на преден план, ама себе си на заден. Хайде да направим още един рунд, да е насочен с потупвания, имам предвид, и да е насочен към това. И да си кажем, въпреки че не винаги бях достатъчно мила към себе си. И добра. Най-вече. Не се щадях. Не се щадях. Въпреки това, аз си позволявам сега да се обичам повече. Макар че не винаги бях достатъчно любяща към себе си. И аз съм човек. Да. И бих могла да си простя. Бих ли могла? Да. Окей. Като греша и се прощавам. Въпреки че не бях достатъчно любяща към себе си тази година. Може да се промени. Това може да се промени. Със сигурност ще се промени. Окей. То се промени вече. То се промени? Окей. Уча се, хайде на върха на главата. Уча се да бъда по-любяща към себе си. Станах С много по-любяща към концентрирана. себе си. Окей. Даже ето в началото на веждата може да си кажем: освобождавам се от всички обвинения, които имах към себе си. И очаквания. И очаквания от страни на окото. Искам да си позволявам да съм все каква? Свободна. Свободна. Да се обичам повече. Човек би казал какво значи да се обичам повече. Да се уважавам. Да слушам уважавам. сърцето си. Да слушам сърцето си. Под окото потупваме. Да се вслушвам в нуждите на тялото си. И да си позволявам и да си почивам. Най-вече почивка. Най-вече почивката. Окей. Освобождавам цялата нелюбов. Освобождавам всички задръжки, които ме караха да съм жестока към себе си. Освобождавам всички самообвинения, самообичуване, изисквания непосилни. И под ключицата вече стигнахме да потупваме. Може да избера нещо ново за новата година. Хайде сега даже потупваме тук и ако се пренесем мислено към новата година и ако я подпечатаме с една основна, как да кажа, енергия, която да носи. Това да бъде годината ми на Изобилие. Изобилие. И любов. изобилие Към и себе любов. си. Към себе си. Искам да го усетите, просто като го кажете. Това да бъде моята година на любов и изобилие. Любов към себе Във си. всички сфери изобилие. Във всички сфери. Може ли да почувствате като тръпка, като се Да, казва? аз почувствах най-добрата година до момента. Да. И всяка следваща Да, все да, по-добра. по-добра. Все по-добра е такива това. фреи Ами, тук. Окей. Да, така е. Хайде, продължаваме да потупваме и сега вече с по-положителната нагласа. Мислено дори да се прехвърлим визуално към новата година. Да извикаме дори визия как ли би изглеждала една съвършенна картина на тази година на изобилие. Извикайте дори картина как ще изглежда, когато вече имам повече любов към себе си. И си потупваме под мишницата и после към пръстчетата. Всеки да извика своята картина. Как изглежда? Как изглеждам аз? Какво излъчвам? Как ще звучи? Какво ще казват хората за мен и аз как ще говоря, когато съм в моята година на любов към себе си и изобилие? И дори как ще се чувствам? Да се щастлива. Дори може да се свържем с чисто телесното изражение на чувството. Какво ли би било?
когато вече съм в моята година 24-та на изобилие и любов към себе си. Хубаво. Даже ето ви тук една идея. Ако това чувство на любов към себе си, изобилие, свободно имаше като енергия, ако имаше цвят, това чувство, какъв цвят ни хрумва? Златни. Розово злато. Розово злато. Това е Злати. вашето, добре, нашите Да. слушатели може да имат друго, но всеки да си го усети своето. И точно тук потупваме на безименният пръст сега. Това е сърдечния меридиан. И хайде, като сме затворили очи, всеки да си извика своя цвят. Розово злато или там каквото е. И да си представим как този цвят може да нахлуе в нашето физическо тяло. Може да е през върха на главата, може да е през сърдечното пространство, сърдечната чакра. И мислено да си представим как изпълва всяка наша клетка. Нашият цвят на изобилие и на любов към себе си. Дори можем да го вдишваме и да си представяме как стига до всяка наша клетка. Нашето изобилие и година на любов. Изпълваме се с този наш цвят. Завъртаме го като вихър точно в сърдечното пространство. И отново може да извикаме картината, с която визуализираме, подпечатваме нашата година. Каква да бъде? Как изглеждам аз в този вихър розов или златист? Щастлива. Щастлива. Отворена към новото. Повече любяща към себе си. Окей. Айде накарате точката. И отново просто минаваме от върха на главата чак до петите и си представяме как това нещо циркулира в нас. И за черешка на тортата можем да си представим как излъчваме това розово-златно нещо от сърцето, от сърдечната чакра. Пространството в средата на гърдите. Айде, да, излъчваме го. Можем пак да потупваме на малкото, на този безименният пръст на сърдечния меридиан. И просто да си представяме как чувството, цвета, картината, намерението го излъчваме през сърцето. Към цялата тази енергия, която е около нас, към Вселената, към съзнателното поле на Вселената. Да направим нашата силна заявка за нашата година, така че и Вселената да ни чуе. И да ни подпомогне. Окей. Така може да останем малко време да си се поусетим. Много бърза практика беше това. Много добре беше. Много добре. Междувременно, като се стоях с затворени очи, детелинка вече ще избира музиката. Да, ти съжалявам, ние не те видяхме, ние бяхме с затворени очи. Плюс това водеща беше Марти. Така че Марти води, аз оставих, пуснах контрола Марти. Прекрасно, аз бях водеща по Радио Пловдив. Много благодаря. Точно така, БНР Радио Пловдив, онлайн цял свят. Марти Иванова водеше снимката на нощта тази част и аз много благодаря. Ние с доктор Петрова се водихме добре. Да. Усетих? Бяхме водени. Да, Водени добре. Ама Отпусна водихме ли се заедно. докторки? Докторки, отпусна ли се? Да. Така. Здравейте. Здравейте. Чудесно. Кажете го, кажи как? го, Не, да не, не те- говорим на вие те не с хората тези не- практики. не тук. разбират. Няма нищо те не разбират от тези неща. Но Откъде знаят някои какво хора. ви е? Ние не знаем. Някой разбира от Кундалин ли? Не разбира Как се се. движи енергията от първа Естествено, чакра към нашите зрители, седма? слушатели са супер интелигентни. Детелин, че ти разбираш от кундалини, нали? Тук днес е... Клати главата. Няма нищо. Днес Все имаме някой ни обучение. чува. Имаме обучение. Значи ние сме тук като трите влъхви, Да. трите допиваме водичка, трите вдъхновителки на новата година. На здраве с една добре заредена вода. Точно така. Тази вода е много добра. Пийнете си водичка, мили хора, които ни гледате и слушате, защото тази вода е с розово-златен цвят и вашия цвят. Аз виждам цвета, виждам го, промени се. Да, това е пръчицата, върти пръчицата. Това са твоите вълшебни пръчици. моите вълшебни, но ние заедно комбинирахме няколко неща. Ето и доктор Петрова, тя комбинира. супер. Ние един ден след Света Ана, където нали, там Да. вещи жени се събират и прави. Знаеш ли и Можеш. можеш ли? Ние сме. Ние сме си плюли в устите. Направо. Така, сега ще пусне малко музика, да може да се отпуснат нашите слушатели и зрители, да може да си пренаредят матрицата, защото ние много сериозно въздействахме. Ето, аз забравих думите вече. Всъщност, енергията е нещо, което не се вижда, но се усеща и във времето то работи много, така че всички ще имат резултати. Като любовта при пръв поглед.
Той идва от енергията. Ето. Ами това е, гинеколозите знаят всичко. Всичко могат да говорят за любов, макар че има и забременяване без любов, но после ще говорим за хубавите неща. Това беше нашата работа. Занимаваме се с грешките на хорската любов. Така ли? Специалността. А нашата работа е в радиото, е снимката на нощта. Работим с настроение, за да ви доставим Точно. удоволствие. А. Така че, ето, на здраве на всички. Кой каквото пиете, ние сме на вода за сега.